Търсите ли сигурен начин да подкрепите организма си по време и след онкологични терапии? Изправени ли сте пред тежките последици от химио, лъче или таргетна терапия и се нуждаете от максимално имунно укрепване? Представяме ви Химиотерапи Hope плюс NAR от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, която подкрепя имунната система, задейства пречистващите функции на черния дроб, стимулира производството на бели кръвни клетки, помага за намаляване на умората и подсилва физическата издръжливост. Продуктът насърчава възстановителните процеси на организма и ограничава растежа на мутиращи клетки. Дайте на тялото си нужните инструменти за по-бързо и успешно възстановяване. Поръчайте Химиотерапи Hope от Grevia BG и върнете силите и жизнеността на вашето тяло още днес.